Добър вечер! До полунощ мощна купесто дъждовна облачност ще се развива на Централна България. На места ще има и краткотрайни валежи и грамотевични бури. В някои райони през нощта се очакват и градушки. До сутринта на цялата страна облачността ще намалее. Ще преобладава слънчево време след обяд над източните и планинските райони с развитие на купеста облачност. На отделни места ще превали краткотраен дъжд. Максималните температури ще са между 22 и 27 градуса. В Русе и региона градусите ще са над минималните за страната, около 24. Не се очакват превалявания през деня. В сряда вероятността за валежи е малка, ще преобладава слънчево време. Температурите ще са около 24-25 градуса. В четвъртък на места ще превали и прегърми с по-голяма вероятност в Южна България. Такава е прогнозата за времето, останете с нас!